На среща с активисти и симпатизанти на Движението за права и свободи в Разград беше представена кандидат президентската двойка Пламен Орешарски Данаил Папазов. Лидерът на Движението Мустафа Карадая заяви, че още през месец май ДПС зададе профила на бъдещия президент, който партията ще подкрепи, и единствения кандидат, който на 100% влиза в този профил, е Пламен Орешарски. Лидерът на ДПС Мустафа Карадая заяви, че партията подкрепя Пламен Орешарски, защото е демократ и евроатлантик, надпартиен е, може да бъде обединител на нацията и е чувствителен към правата и свободите на личността. Движението за права и свободи сме призвани да сме носители на промяната в нашата родина. Така го направихме 89-та година. Свалихме една тоталитарна власт, свалихме от власт един диктатор и докарахме демокрацията в нашата родина. Но имаме и още едно призване. Да сме защитниците на демокрацията в нашата родина. Лидерът на ДПС каза, че и днес България се управлява от диктатор с еднолична и авторитарна власт, а в страната на практика няма конституция, парламент и президент. Според него, президентските избори ще са трамплин към предсрочните парламентарни, за да може в Народното събрание да се сформира хомогенно мнозинство на ценностите. Тази нова изпълнителна власт ще даде възможност на страната ни с гордост да поеме председателството на Съвета на Европа от 1 януари 2018 година, добави Карадая. Подкрепете ме, за да бъдем горди, че сме български граждани тук, у нас и по света. Вашата подкрепа значи много за мен. Карадая призова да се гласува с бюлетина номер 4, за да може ДПС да покаже своята сила и да изпълни дълга си към демокрацията и промяната.